Детето оцеляло, защото се е борило. Детето е било през цялото време в планината. Планината е тегава, с много дерета. Само от южната страна има над 20 дерета. Не знам как да ви го обясна. Няма конспирации. Мястото е дълбоко дере от южната страна. Вчера поздрави на Емо Нешев, на ПСС. Всички тракове са прегледани наново. Колегите се раздадоха. Набелязахме нови зони, в които предположихме, че може да е детето. Зони почти непроходими. Направихме си някакви изводи, къде е реални, къде е нереални. Решихме да ги проверим и успяхме. Разкажете това е. момента, в който виждаме, че е възможно с Делта Планер? Не е с Делта Планер. Ние сме от клуба по Делта и парапланеризъм, но... Момента, в който го видяхте, как го видяхте? Какво състояние го намерихте? Веско може да каже как е бил. Той беше там със едното дере. Ние бяхме се разделили на екипи. Детето е било в безпомощно състояние. Борило се по външни улици, видите личи, че се е движило, мръсен, изтощен, гладен, дадохме му вода, сгряхме го. Планината може да е майка, може да е мащеха. В случая била майка. А и той се е борил. Моля? Очаквахте ли там да го откриете, тъй като вие... Надявахме се. Ви казвате, че е изключително трудно проходим. Надявахме се. Цялата планина е трудно проходима. Който се е качил нагоре, ако вие не сте, може да ви съдействаме. Облечете си подходящи дрехи обаче. И ви уверявам, че ще разберете, че е било много трудно и на планинските спасители, и на нас, и на кучетата беше трудно. Като разберете. Експерти, как се оцелява 8 дни на такова място? Какво трудно. Не мога да го повярвам. Респект към детето, но оцеляло само. Ние просто му помогнахме да се прибере. Той е боец, да знаете. Не правете конспирации, не правете спекулации. Пари никой не иска, никой не е излязъл за парите. Ние сме тук от първата нощ, не когато дадоха парите. Никой не иска пари. Поиска вода. Вода. И ние му дадохме. А вие ли сте го видели, понеже вие сте казвате? Самия момент на откриването на детето. Не можах да повярвам. Честно, не можах да повярвам. 5 секунди стоях и го гледах и не можах да повярвам. И в момента, в който видях, че си пое въздух и мръдна, имаше едно близо момче до мен, извиках го, веднага го имахме подготвени вормари, аптечки, завихме го, свалихме от мокрите дрехи, възможно да го стоплиме най-много, да не е толкова дехидратиран, по мое предположение, дори може би, колкото звучи иронично, дъжда може да му е помогнал. Абе, момчето е боец, оцелява е сам. Но е това нещо, това е истината. От желание за живота всичко. А точно къде го намерите? В едно дере в гората. Айде в пикапа, идвайте. Да? На Крадомир, така е? Не мога да ви кажа как стигнал там. Задаваме ви ти въпроси, защото повечето специалисти твърдяха, че не може да е живо след толкова време. И ние мислехме така. Ние мислехме така. Казваме ви теории. Една от тях основната е, че той се изгубил още тук някъде. Виждате за какво става въпрос. След което в опит да достигне до населено място е стигнал в грешната посока. За какво разстояние говорим? Говорим за разстояние от около 7 км. Но не знаеме това е от тук до там, реално колко е ходил и къде е бил. И това е пак и грубо, защото ние не сме изчислили нещата все още. В смисъл, трябва да си свалиме траклоговете от GPS-те, да погледнем, да ги изчислиме и така. Така и бяха направени е симулациите с GPS и с карти. Дори аз бях минал близо до това място. И днес пак минахме, защото предния път беше въобще. Можеше всеки един да го от хората... Да го пропусна, можеше всеки един друг. За мен това, че аз го видях, е чисто чест късмет. Всички хора хвърляха еднакви усилия, всички се раздадоха максимално, които бяха в планината. В тази... И полиция, и служби бяха на... В тази връзка... Вие сте Веско и кой? Веско и Милко. Наравно с нас имаше хора от полицията, от главна дирекция, от издирването, ходеха с нас момчетата в екипи смесени. И сте от клуб издържаха... по парапланеризъм? Клуба по Делта и парапланеризъм в Перник сме ние. Още веднъж искам да благодаря на всички, които помогнаха за намирането на детето. Дойдоха хиляди доброволци, дойдоха от цяла България хора. Едно огромно благодаря за усилията на всички хора. Благодаря и на медиите, че бяхте правдиви и отразявахте правилно и точно информацията, която имаше за този случай. Благодаря ви още веднъж. Добавихте вяра през цялото време.
Не спряхме, аз още не мога да повярвам. Никой не е спирал. Не мога да ви кажа в момента нищо. Все още супер много в мен всичко бушува и не мога да го наредя в главата си. Не мога да, да ви... Аз го заявих още на първия ден, че няма да спрем. Още на първия ден го заявих, че няма да спрем. Нямаше да спрем. Нямаше. Ти не спрем, да? Не. Що сме тук?